колеги, тръгнахме за Пловдив да се срещнем с Митко, собственика на Opel Vectra, B фейслифтовата, с който си пишем от 2 месеца. Се увещаваме да се видим и така развълнуван съм. Доста ще ми е приятно да се запознаем с Митко, да разкаже за колата си. Здравейте, колеги! Пристигнахме в Пловдив и се срещнахме с Димитър и неговия Opel Vectra, който сега ще си поговорим с него на тема Opel Vectra, собственик на тази кола, но да го оставя да говори. Здравей, Митко! Здравей, Петю! Радвам се удоволствие, че си в Пловдив да го посрещна. И за мен, и че ще ни разкажеш за колата, почва и да вали. Ами, дано да пощади времето, да щадящо днес към нас да не е силен дъжда. Ами, моделът е до болка познат на много хора. Тук от много години се търкалят колелата по българските пътища. Това ми е третия такъв, който ми е минал през ръцете. Един чисто нов имах. То естествено е втора употреба. То специално е малко по-специално изпълнение, което на мен ми харесва. С по-големия мотор, дизел 2.2. Като салон е малко по-специален, има и други такива изпълнения. Комби версията, която за мен в моя случай е по-удачната, защото пътувам много на дълги разстояния. Багаж, инструменти, подвижна къща, подвижен гардероб, подвижен кабинет, всичко. И на мен ми върши прекрасна работа. Здрав, надежден автомобил. Не се притесняваш къде ще го оставиш, дали ще го намериш. Но, значи, искам да започна с това. Много ме зарадва, като си писахме да ни представиш колата. В твоя случай дизеловия мотор, който е, и това, че пътуваш често надалеко, тип до Варна. Пловдив, Варна, Русе. Изобщо обикаляш, да. Където вече този дизелов мотор и този голям автомобил си разкрива потенциала и предимствата. Да, какво? И това, което каза, един недооценен същевременно, поради, може би, начина на мислене на повечето хора. Да, първо защото е Opel, не е от престижен бранд. Много хора ги подценяват, а за мен на първо място е надежността, което този автомобил има на 100%. Съотношение качество-цена, което предлага, също е перфектно. Качваш се в него, завърташ ключа и знаеш, че ще стигнеш за където си тръгнал. Сега, не е в лукса и в комфорта на други известни марки, но пък е комфортен. Смисъл такъв, че не уморява, ергономичен си е за да път. Ергономичен, особено в това изпълнение, което е той. На мен ме задоволява абсолютно. И не знам, сигурно има много други марки, които мога да предпочита. Обаче, и като се сложат на везната, съотношение качество-цена, това, което дава единия, това, което дава другия, сигурно пак бих избрал то. Към настоящия момент казвам. Има си много плюсове, както си има и минуси, за които ще разкажем двамата и ти по-специално, но като цяло... От твоя гледна точка искам да моя гледна точка... Дай от минусите, хайде. Минуси... Защото се ни кажат, не дейте, не само ги хвалите. Да, че не е престижна, което не е престижна. Малко в кавички не е престижна, зависи от гледната точка. Тежък автомобил е, както си говорихме с теб в предварителния разговор, може би една идея по-слаби идват спирачките, специално за тази маса, която има автомобил, защото той не е лек автомобил. И тази мощност, динамиката. Да, динамичен, като се засили, трябва да се спира. Имам малки резерви към спирачките, но са малки. Има известни резерви към корозионната устойчивост, където има дръскотина, тръгва ръждата, това всички го знаят. Друг недостатък.
някакъв съществен няма. Като визия отпред е много красива, задницата не е толкова красива, сега пак всичко е много субективно. Сещам се и за нея втулки и тампони за Да. Предни тампони на задни носачи, там никой няма да. Слабо място, абсолютно. Все пак е и тежък автомобил, но пък си се знае това нещо. Аз не го товаря с тежък багаж, но при мен се пътува. Обичам малко по-агресивен стил на каране. Не знам това доколко дава отражение в завой, както сме си говорили, но специално издръжлив автомобил е, здрав, ефтин за поддръжка, което мен напълно ме задоволява. Почнахме с плюсовете вече. Нали? Стига толкова Да. Минуси, има и плюсови и минуси. Плюсовите са му много за мен и натежават на кантара. Първи основно, непретенциозна марка, не са пипа, не са краде нищо от нея. Супер ефтина за поддръжка, всичко е между 5 и 10 лева на шега казано. Части има под път и над път, и нови, и втора употреба, и оригинални, и по заместване, и каквото се сетиш, всичко има. Достатъчен ми е комфорта, като за тази година е много добро изпълнение, с автопилот, с големия борд компютър, полукожено рекаро, пълен ел пакет, предни, задни, подглавници, делими задни седалки, подлакътници отпред, отзад, къп холдъри, общо взето. Много. Разход на гориво. Разхода на гориво, това е малко относително според стила на каране, но при спокойна езда, при моето каране извън градско гори 6,5. Градско гори около 9, 9,5. Сигурно може да слезе и под тия параметри, със сигурност може. Ако си го поставим за цел, може да мине и много отгоре, зависи от скоростта и от тежестта на крака. В този случай е оправдано с И като километрите, които навърташ. Да, много километри. Аз въртя между 1000 и 1500 между градски километра. все пак. Да. Повечето са извън градски. 1000-1500 седмично. Поддръжката сега специално на 2.2 нафта, ти каза ефтин, горе-долу, айде, от твоята гледна точка, защото за едни е ефтин, за други не е, но това е всеизвестно, по принцип, и това е големия плюс на този автомобил за мен, че така от една страна е безкомпромисен по отношение на надежност, от друга страна е неприлично ефтин за поддръжка. Говорим за клас автомобил, голям клас, голям автомобил. Класа на Passat, на BMW, трета серия. Да, и пета бих вкарал тук сега. Нали, не говоря като лукс, говоря като база и като купе, като салон, като купе, да, за дълъг път, нали? За дълъг път е перфектен. Предостатъчно място за 4 души има вътре. Като поддръжка много зависи кой какво иска да вложи в него. Аз, примерно, в този автомобил влагам само... Душа и сърце, нали? Да, душа и сърце, правя го за мен е хоби. Тя ми служи верно и аз не се скъпа да караме само с топ масло, пълна синтетика 5W40, филтри, си ги изредихме одеви, ако не е нужда да не изброявам марки. Изброй, кажи, моля. Мале, Ман, Хенкс, качествени филтри се влагат, накладки. Дискове също, исках и Брембо да сложа, просто на пазара не намерих оригинално Брембо дискове комплект с накладки. За Vectra за Vectra B, за C имаше, за Signum и по-нагоре генерациите. Предполага се, че клиентите са неплатежоспособни, нали вече? Да, чак ме взеха несериозно, че искам на този автомобил. Малко на майтап. Но просто исках, но затова съм сложил АТФ в момента. Накладките са ефтини, оригинални. Ползваш ли добавки някакви към горивото? Да, добавки. Много хора. Нали, тук не говорим пак рекламите, ще ги правим някой ден, дай Боже, но много хора се чуят, има ли, няма ли смисъл? Има смисъл. На базата на опита, аз за момента основно ползвам Бардал, БДЦ и ползвал съм и Кастрол. Това са двете добавки за подобряване цитановото число на дизелното гориво, плюс почистване на цялата дизелова горивна система. Да. Помпа, дюзи, защото тук горивата всички знаем, че не са от най-добрите в света и страдат дюзите. Тая помпа дюза, тя не е толкова капризна, ако беше Common Rail, там вече е трагедия. Но на база на предишен опит, трагичен, който съм имал с Common Rail, на всяко зареждане добавка. И това ми е съвета към всички, които могат да кажат личен избор.
оскъпяват и горивото с 3 до 5 стотинки на литър, ама ти спестява много Тоест пари. не го оскъпява, каквото и да си Реално говори. не го оскъпява. Сега, Да. Личен избор, пак казвам, кой каквото иска, аз за себе си съм решил, купувам си добавка и предпочитам аз да си я сложа, отколкото да си купа гориво, което ми го продават уж, че има добавка вътре. И това е като поддръжка, няма нищо особено. нищо. Ходова част безумно здрава, много ефтини компоненти. Сега има си слаби места за отзад, за носачите, както казахме. Това си има слабо място. Но Всички пък се коли- сменя и в крайна сметка Не е болка за умиране. На мен ми предстои да ги сменям сега пролетта, като се оправи времето, като мине зимния сезон. горе-долу на какъв период проскърцват вече. Ами, при мен и сега подскърцаха след 2 години неспирна езда. Тоест, М. едни 3 годинки, 4, може. Да, То нормално. много зависи от каране, Зависи дали караш повече пътни градско, извън настилки. градско, да, точно. От Това е... пътните условия, при които я караш. Няма- Ако я караш по хубави пътища, сигурно и на 5 години няма да се наложи да ги смееш. Не са скъпи, ефтини са, просто е малко по-трудно самото техническо изпълнение подмяната, ама кадърен майстор винаги ще се справи. Мгм. И не иска специализиран сервис, което е всичко, всеки средно технически грамотен човек. Аз сам мога да си смена дисковете, накладките, за собствено удоволствие сам сменям масла, филтри. Сега в двигателя не пипам, има си компетентни Има си хора за хора. това нещо. Живи и здрави приятели, имам достатъчно кълдърни монтьори. Те каквото не мога аз, те го пипат по колата и си я гледам. Колата ми служи вярно и аз с удоволствие си я поддържам. Добре, като говорим сега за каране на дълъг път, примерно, така, ти си сменил доста коли, пак казвам, ще Да. си поговорим малко, но специално за Вектрата B. Сега фейслифтова, има значение външния вид и моторите, но Да. возията и при по-старичката и при тази предполагам, че е много близка. Кажи ми за возията долу-горе, как 17 Има годишен разлика, автомобил? да. Те не толкова от годините, зависи от състоянието на ходовата част, зависи на какви джанти. В момента е на базовите, на стандартните 15-солови джанти, които ги ползвам за зимните гуми. Лятните са ми 16, 205 на 55 на По-ниско 16, профилни. нисък профил с твърд борд. Като сложа и спортното окачване, пътното поведение е съвсем по-различно. различно, което ми пасва на мен на стила Да. много. Това е по-возия като за олегнали хора в момента, но за зимата е перфектна. Стандартното окачване с стандартните гуми. И за Колата- по-вълнообразни пътища. Да, разбира се, усеща се голяма разлика. 15-16 веднага се усеща разлика в возията, има разлика, защото самото окачване не е много меко, усеща се неравности. Хидравликата, което е много характерно за този автомобил, хидравликата е доста твърда, много директно се усеща. Аз не знам дали тук, айде може ще дадеш да го Разбира покараме, се. там ще го спомена това нещо, защото не мога да скрия, че не съм карал такова нещо, но Това е характерно. Opel J-те си го знаят. Това Да, си да, в немския танк си вътре. Opel е с твърда Да, хидравлика, това е истинска, не е електрохидравлика, с хидравлична Но помпа. мен ми харесва това нещо, На мен като също. чувство. Просто го, все едно, че едно желязо, а не някакви... Аз обичам по-мъжки автомобили, които ги усещаш, имаш контакт с тях. Пръскалки на фаровете. Да, тази си е специално, си е заводско, си изпълняват това е- кристални фарове с фабричен ксенон, с лупи, шарка се водят, с пръскалки 2.2, всички бензин, дизел имат си пръскалки на фаровете. Тая е фейслифтова от края на 2002 година. Много мераклийски, такива дребни неща, които... Дребни детайли има доста в този автомобил, които са... Разликата с стандартното изпълнение до тая са много малки, но са дребни детайли, които на мен ми правят доставят удоволствие. Кое така би казал, че така те... На този автомобил любими са ми фаровите и страничните огледала, огледалата за обратно виждане. И салона, разбира се. Полукоженото рекаро, много удобно, особено за дълъг път и за планинско шофиране. Има хубава странична опора. Придържа си те... Да, иначе заводски тя си е с... Дори има вграден телефон тази, сим-карта се слага вътре. Аз не случайно за това казах и петицата на BMW-то, че нали, не искам да обида никой, тук не си говорим всички между марки и автомобили, такива, да. но като база, като такова... Тази е много високо изпълнение и приятели, които карат скъпи автомобили, даже като се качвали за пръв път в нея, са оставали очаровани, Така, като нали? се загледат в дребните детайли, ама тя има телефон. Да, има си вграден телефон,
CD Changers има с управление през мултиволана, вграден в жабката. Има доста дребни детайли. Светлинките на огледалцето на сенника също. Много дребни детайли има такива, които ги няма в масовите опили, но и в други изпълнения ги има, но обзето са поръчкови. И като цяло симпатичен автомобил. Според теб, колко години може да я държиш в адекватно състояние? Говориме чисто технически. Чисто технически. Да не те е страх да правиш по 1500 км на седмица. Чисто технически, ако се обслужва съвестно автомобила с хубави консумативи, то на практика и 5 и 10 години той пак ще си работи, ако не претърпи някакво ПТП, ще си изглежда по същия Още начин. 10 години. Да. Реално, в случая автомобила, преди да пътувам толкова често, си беше гаражен, вече не, защото там, където съм през повечето време, си седи на улицата, но сега такъв е живот. На всеки колега задавам този въпрос с тая война по пътищата. Да. Съвсем така накратко, какво мислиш за нея? Какво мисля, много хора си отиват, наистина, което е жалко. Повечето млади, както ти бях казал, всички трябва да карат разумно, умно, според съобразно пътната обстановка, според собствените си възможности, възможности на автомобила и все пак да мислят, че не сме сами на пътя, което е най-важното. Това е, което мога да кажа. Надявам се всеки да се замисля по тая тема. Защото наистина е трагично положението. Ще ми дадеш сега да го покарам малко Разбира се, за мен ще бъде удоволствие. И преди да кажа на хората да лайкнат видеото и да го шерват и всички лайквайте, шервайте, абонирайте се за канала. Искам да им кажа, че ще си допоговорим още малко неща, да поразкажеш малко. Аз ще го представим в второто видео, в което ще покарам. И това е едно от нещата, които така ни кефи. Да, се объркате нещо. Да.